успя да я намери чрез попадението на Исмаил Исак. Към момента минимална разлика в резултата. Марин Петков. Ето една добра възможност за сините. Рикардиньо стреля, резултата е изравнен. В 51-та минута столичани изравняват резултата. Рикардиньо е автор на попадението. А първата по-голяма неточност в отбраната на домакините бе използвана по най-добрия начин от централния нападател на Левски. Столичани очевидно не са готови по никакъв начин да си тръгнат без точки от морската ни столица. Левски не иска да се предаде. Патрик Габриел Галчев с подаването към Марин Петков, на чиято сметка струва ми се отиват огромна част от комплиментите за поредно попадение на сините. В точния момент, на точното място бе изпратено